Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Алтернативен поглед на Поглед ТВ. Продължаваме нашия разговор с професор Иво Христов. Господин Христов, поговорихме в първата част за напрежението в Сирия. Сега, ако трябва да приключим темата, мислите ли, че тази криза приближава към своя край, към своята развръзка? Сега знам, че е трудно да се прогнозират такива неща, но в някакви разумни граници. Не. Не приближава. Мисля, че максималното, което може да се случи от среща между Путин и Ердоган, е всъщност да се въведе демаркационна линия по линията на разположението на силите към днешна дата, грубо казвам, в Идлиб. Да. Това означава, че всъщност Сирия и в този смисъл и Русия изпълнява програмата максимум на този етап. Тя всъщност взимат някъде южен Идлиб и най-важната част от източен Идлиб, покрай магистралата с прочутия Саракив. Той е град, който вече научи всеки, който се интересува от тия събития. Това означава, че турските сили и протурските сили, които се намират в централната и северната част на Идлиб, заедно с самия град Идлиб, на този етап може би ще останат на това положение. До следващото офанзива на сирийската армия. Да, да. Така че този въпрос няма да бъде решен до този момент, до който всъщност Турция не бъде изтеглена оттам. Казвам, да бъде изтегнен, а не да се изтегли. Защото ги оставите, ще останат като в Северен Кипър. Да, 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 разбира. Някой трябва да им каже да се изтегне. Да, бавно и мъчително Сирия ще бъде свободна. Вижте, Турция е страна, която аз много уважавам. Турция като народ, с невероятни качества, но те разбират само от сила. Във всички смисли на тази дума. Да. Да. Разбирам. Още една тема, така през седмицата стана особено интересна. С вас сме коментирали други нейни аспекти. Става въпрос за ситуацията в Съединените щати. Лично на мен сега ми е интересна ситуацията в Демократическата партия. Видяхме, че след супер вторника, мисля, че стана ясно, ако можем да го кажем така, елитът на Демократическата партия определено си избра Джо Байден за своя фаворит, за да го противопостави на Бърни Сандърс. Сега, имате ли това усещане, поне лично аз го имам, че този елит на Демократическата партия много по-лесно ще приеме втори мандат на Тръмп, отколкото Бърни Сандърс като кандидат за президент? Ами, ще прощавате за каламбура, но те ми приличат на късния съветски елит. Нали, герантофилия, съчетана с така деменция абсолютна. Да, самия Джо Байден няколко пъти го хванаха, че той определено почва има някакви проблеми с синелността. Той с синелността има проблеми, но не и с краденето, както знаем. Да, така че очевидно това е семейна черта при тях. И Сандърс и Байден са изключително удобни противници на Тръмп. Мислите ли? Да, абсолютно. Дори Сандърс, който все пак успява да активизира млад вод, мълчинствата го харесват. Така в Америка има едно, как да го кажем, ляво младежко движение, което очевидно иска нещата да се променят. Сега да, това е вярно. От друга страна, даже чета и тук някакви наши адепти, които открили изведнъж що е то социализъм, има ли той почва в Америка. Да, и аз ги чета тези адепти, които стават и лягат с Сандърс, въпреки че доскоро не го знаех какво е. Дойде до Америка всъщност нещото, което е известно в Европа и се нарича социал-демокрация. Тоест, че грубо казвам, под социализъм в американски аспект се разбира държавния бюджет да почне да дава повече пари за различните видове социални и емоции. И най-накрая здравеопазването да стане обществено. И най-сетне да то стане обществено, при положение, че Обама Кейър, прочутата програма, се провали с гръм и трясък. Аз изпитам лични симпатии, но това няма абсолютно никакво значение към Сандърс. Но там, доколкото разбирам, битката между личните кандидати от Демократическата партия, кой колко байпаса е имал. Чисто здравословно. За съжаление, да, точно така. Защото доколко спомням, Блумбърг каза, че имал 3, пък Сандърс каза, че има 2, затова е по-витален от него. Байден е без байпаса. Байден, пък мозъка го отказва. Ами изглежда, да. Вече съвсем сериозно, ако трябва да говорим, Демократическата партия направи всичко необходимо, Тръмп на този етап да води убедително. Дълбоката държава всъщност 4 години не допусна Тръмп да бъде на власт. Чак в последната една година, даже в последните няколко месеца, 6 месеца да речем, особено след злощастния импичмент, който Нанси Пелоси прокара, не знам защо, всъщност Тръмп почна да се чувства вече в свои води. Чак сега. Аз мисля, че той тепърво ще се развихри и това ще стане при неговия втория мандат, освен ако не му мине котка път. Но за сега, на този етап, черен лебед по Несим Талеб не се вижда. Това не го... За съжаление, българските медии не пишат много за това. Да. Но този скандал, по който се опитаха да импичнат Тръмп, скандала с Украина, не е ли твърде уличаващ за самия Джо Байден? Тъй като нека да припомня нашите зрители, оказа се, че семейство Байден
е на една добра украинска хранилка. Сина взимаше по 60 хиляди долара месечно заплата. Това най-малкото. Да, най-малкото и, най-малко. И други неща. Оказва се, че цялата управляваща, тъй като Украина беше частен проект на една част от върхушката на Демократическата партия. Буквално частен проект. Да. Които, грубо казано, точно в най-добрите години на Джон Силвър пирата, решиха да си откраднат една територия, нали, пътим да нанесат голям удар на руската мечка и пътим да откраднат колкото могат. Да беше само семейство Байден, ами там маса народ се уреди на хранилката по всякакви възможни начини. И всъщност изслушванията, които бяха направени по импичмента и в долната камера, и след това в сената на Конгреса, ясно разкриха само най-повърхностната част на този процес. И ако почнем да си говорим за корупция, аз не си представям по-корумпиран лит от американски управляващ лит. Те се казват, там и какво да се краде. Това е интересно като разбиране, понеже да. Щатите обичат на нас да ни дават акъл и съвети за борбата да. С корупцията. Как така ще ги изкараме корумпирани? Ами той ми пише, нека да докажа шеговито, на грузинската версия за червената шапчица, която шапчета застигнала до елемента баба, защото е толкова голям носа, вълка е погледнал и казвал, а ти първо си виж собствения нос. Оставайки настрани да. Сандърс, към който аз също изпитвам лични симпатии, ми е трудно да говоря обективно за него, признавам си, за разлика от тези новопосветени адепти в лявото мислене. Прави впечатление, че дори в Демократическата партия битката е между едри милиардери. Дали, Бумбърг, който сега отпадна от състезанието, някакви други екзотики, като хомосексуалния кмет на малко градче, да. Който трябваше да мине като кандидат за умерените. Представлява ли някаква алтернатива в момента Демократическата партия на процесите, които Тръмп започна? Ние с вас сме си говорили какво започна. Не, Тръмп. Тя не представлява алтернатива, но тя показва все по-засилващи се чудовищни разделителни линии вътре в американското общество. Да. Всъщност, това, което се случва с Съединените щати, е, че там започват наистина да се увеличават тези разделителни линии. Те са между, грубо казано, много адвенс във всяко едно отношение, двете крайбрежия, източното и западното, Калифорния и Нью-Йорк, и да речем това, което се нарича Средна Америка, Redneck Америка. От друга страна, това са разделението огромните, които съществуват между провинциална Америка, грубо казано, и големите градове. Трето, големите разграничения вътре на чисто расово и малцинство на основа. Да. Те се задълбочават, те стават чудовищни. Не само между черните и белите, но особено с много експанзиращо латино малцинство, което вече става мнозинство в много щатите. Флорида, Калифорния, Аризона, Ню Мексико и така нататък. Това всъщност показва едно Америка представя да бъде някакъв един монолит, не че някога е била, и започва да големия котел, от който се възникваха различните видове, общата американска нация, американски дух и така нататък, започва да се разпада пред очите ни, тъй като всъщност той се пак опираше до няколко важни неща. Ще го кажа директно и не политкоректно. До бялата англосаксонска християнска матрица. Да. Сега тя отдавна вече не е така, и по чисто демографски причини. Белите станаха по-малко от цветнокожите, от всичките видови варианти. Това не е въпрос само расов, това е въпрос цивилизационен. И вече не можем да говорим за общи ценности или за някакъв, поне най-малкото общо кратно, някакъв общ знаменател, по който да бъдат обединени американците едно друго лице. Това е една дълбоко разделена страна. И последен въпрос по тази демократическа драма, то като хипотеза го четах на няколко места. Да. Мислите ли, че е възможно, тъй като сега всички почнаха да се притесняват, след като Джо Байден излезе като първенец, или както го наричат американците, фронтранър, всички се почнаха да се притесняват как ще изглежда той в другите дебати, защото сега представянето му на дебатите беше неубедителни. Мислите ли, че някъде в сенките Хилари Клинтон отново загрява, за да се опита да направи своят реванш срещу Тръмп, от който виждаме, че тя е обсебена. Огромна услуга ще му направи. Още една услуга. Да, още една голяма услуга ще му направи на Тръмп. Аз лично на този етап въобще не виждам кой от елита на Демократическата партия може да излезе. Освен това, Тръмп държи много козове в ръкавите си. Не дайте забравя, че тепърво започва разчистването на Федералната служба за сигурност и на ЦРУ. Да. Да. Които играха абсолютно срещу него. Комплот, директно срещу него. Да, и Тръмп има пълно основание да каже, че там вървеше срещу него, вървеше преврат. И то държавен преврат от силовите структури, които обслужваха елита на Демократическата партия, на демократите. Аз си мисля, че този процес въобще не е приключил. Както забелязахте веднага след импичмента и изслушването, той схвърли като мръсни котите. Всички. Всички, които, без много обяснение, между другото. Защото ако те пускаха обяснение, Тръмп казваше, ви дам такива обяснения, че още доста хора ще изхвърля оттам. И това е най-малкото, което може да се направи.
Аз лично смятам, че на този етап позициите на Тръмп са непоклатими. Освен пак казвам, ако не се случи нещо непредвидено. Ако той остане президент, мислите ли, че ще продължи този процес, който всички виждаме в една или друга посока? Ето, забелязвам вече напоследък, всяка среща на върха на НАТО се превръща в някакъв вид шоу, защото Тръмп я превръща в такова, може би даже не в шоу. Винаги спочва скандал, изтискване за пари. Ами, вижте, господин Симов, това са повърхностни разсъждения. Много по-важното е, затова между другото хиперакцента поставям върху шоуто, за да не се поставят сърцевините важните проблеми. Да. А сърцевините важните проблеми са и той, Тръмп, някой път се изпусна и го каза, за разлика от неговия държавен секретар, който е рядко лека кавалерия във всяко едно отношение. Говоря за Помпео. Помпео, да. Да. Аз лично смятам, той го каза директно. Америка няма нужда от НАТО. НАТО е инструмент, който Америка създаде, Америка поддържа, Америка финансира и Америка ще ликвидира. Тя, разбира се, няма да го направи спектакулярно, грубо казано. Аз ще го направи фактически. И тя вече го прави. Това е прочутият билатерален подход. Тоест сключването на договори с отделни държави, които интересуват Америка. Америка почва да създава най-важните военни активи в момента в Европа на Америка са преди всичко американски, не натовски, американски бази на съответните територии, сключени на базата на договори с съответните държави. А не признато. Полша, Румъния, вероятно България ще стане така. Забележете, най-голямата американска база се намеща е Бонд Стил в Косово, е продукт на американската окупация на този територия. Да. Тя не попада под никой юрисдикция на НАТО. Така че очевидно това ще е подхода. И от друга страна, Америка се готви за големия сблъсък с Китай, което ще бъде съдържанието на 21 век, поради което всъщност и тя се изтегля от Близки изток, стратегически, но изтегляйки се от Близки изток и от Средни изток, тя оставя след себе си една изключителна анархия, за да не може нейните геополитически противници да се възползват от този вакуум. Да, точно. Да, хитър подход. Да, хитър, разбира се. Да. И последна тема, която ми се иска, че е хубаво да обсъдим, виждаме, че в момента в Русия текат активни дебати за промяната на Конституцията. Аз лично с удоволствие наблюдавах няколко срещи на Владимир Путин с хора, които предлагат различни промени. На 16 април месец, мисля, да, че ще бъде окончателно референдума. Ние с вас говорихме по темата, но каква промяна представлява това, което се опитва да направи Путин там? Това, което Путин се опитва да направи, по-скоро и екипа зад него, и вероятно силите, икономически, и военни, и всякакви силови, буквално физически смисъл на тая дума, е, че те се опитват да направят една по- в добрия смисъл на думата, по-националистическа Русия. Опитват се да поставят основите на една страна, която се базира на националните ценности. Не случайно битката е, ако сте забелязали, особено в последните дни, директно бъде записан в Конституция, че Русия е преди всичко страна на руския народ. Да. Направим ли, че не са дружени към него, да, но на руския народ, което ясно задава цивилизационния, ако щете, чисто демографски модел на тази страна. За особената роля на религията и най-вече на православното християнство там. За мястото за недопускането, да речем, на анексия на руска територия. Четвърти много важен момент. За доминитета на вътрешното руско право по отношение на международното. Тоест, грубо казвам, Русия се опитва да си възвърне отново позицията на суверенна страна във всяко едно отношение. Да. 30 години след началото на прехода. По-добре късно, отколкото никога. Да, разбира се, те нямат и друг изход, защото други изход означава отново да се върнем към това, което се нарича лихия 90-те, да, и това е с разпад на страната, което ще бъде чудовищна трагедия. От друга страна, Русия се готви за тежки времена. Първо, очевидно за надигаща се икономическа криза, в която тая истерия с коронавируса е само, така си каже, първите лястовички, които се движат към терена. Дали тя е изкуствена или естествено, няма никакво значение. Резултатът е всъщност драстично прекъсване на установени глобалистични вериги за доставка на стоки, на финанси, на суровини и на хора. И виждаме, че да, пазарите са разкашляка. Вече да, започва. Да, това е първото. Второто, очевидно се върви някой тласка нещата към фрагментаризация на света на големи блокове. Русия се готви да бъде сърцевината на един от тия блокове, зоната на рубата. Излезе едно време на така статия в Foreign Affairs и очевидно, както прочутата статия с картата на полковник Петърс, ако си спомните за Близки. Да, да, която се осъществи. Почва се осъществи, да, да, с бъдещо се пророчество. Очевидно се върви и към ще се върви към ние отиваме към реал политик на 19 век в 21 век. Прекрасна картина. Да. И най-накрая, нямах намерение да го говорим, но идвайки насам, прочетах нещо и забелязах каква дата сме. Аз съм чел ваше интервю по темата и затова ще искам бързо мнението ви. 5 март е.
годишнина от смъртта на една фигура като Сталин. Сталин. Да. Въпросът е, че и дори и днес, виждайки в повечето български агенции, за съжаление в част от руските, когато се говори за Сталин, се използват определение като психопат, тиранин, кръволог, изверг и можете да продължите още много такива неща. Няма да ви питам за вашата оценка, хората са я чували. Да. До кога според вас ще сме в състояние да оценим обективно такива фигури, тъй като натоварването на фигура с прилагателни на мен винаги ми изглежда съмнително, защото означава, че някой се опитва да прикрие много други процеси зад такова елементарно штампиране. Има два обективни показателя. Първият е количеството цвета на гроба на Сталин, на неговата на дата на раждането, на дата на смъртта на Кремълската стена. Има ли много такива? Аз не съм се... В огромно количество и не то знаете. Е неорганизирано. И второто, което е данните за одобрението на Сталин, на социологическите допитвания и това да речем един Левада център, който е последното нещо, което му казваме да е симпатия. Той е либерал, да. Той е либерал и той е либерал. А какво показва? Който показва, че Сталин е всъщност най-популярната фигура за обществена фигура, политическа фигура за руснаците. Последния за миналата година беше, ако не се лъжа, около 70%. Колкото повече се увеличава историческата дистанция от времето на управлението на Сталин, това, което той е създал, на фона на сегашните политически и управленски пигмеи се извисява неговия ръст. Това е титанична фигура. Титанична. Мисля, че това е добър начин да приключим този разговор. Да, точно. Благодаря ви много за него.